вече е факт най-бързата серия на Mazda. Модела 3 с обозначение MPS. В Женева японците показаха, че един автомобил може да стане по-бърз, без да е по-мощен. Под предния капак е монтиран познатия 4-цилиндров 2,3 литров турбомотор с директно впръскване на горивото DC с мощност 260 конски сили. Благодарение на редуцираното тегло и по-дългите предавки в 6-степенната скорост на кутия, максималната скорост на движение е нараснала на 250 км в час. Чувствително е подобрена и динамиката на Mazda 3 MPS. Ускоряването от 0 до 100 става за 6,1 секунди. На пук на всичко изброено, средният разход е намален с половин литър и е вече 9,2 на 100. В салона са монтирани спортни седалки и уред, отчитащ работата на турбокомпресора. Новата Mazda може лесно да бъде разпозната сред сивия автомобилен поток. Познатата радиаторна решетка е отстъпила място на нова, много по-впечатляваща, а за охлаждането на хоризонталния интеркулър е направен специален отвор по средата на предния капак. Промените се завършват с голям спойлер над задната врата и двойни накрайници на оспусите. Това, което не се вижда отвън, са втвърденото окачване, по-мощните стабилизатори, усилените полоски и карета, самоблокиращия диференциал и нов двойно диафрагмен вакуумен усилвател на спирачната система. Mazda винаги е представила по някакъв концептуален автомобил. Тази година в Женева видяхме Mazda Kiora. Mazda Kiora е поредното японско предложение за градски автомобил. Неговото име произлиза от японската дума чист. Екологичната концепция има хармоничен дизайн и е натъпкана с хай-тек технологии. Дължината на автомобила е 3 метра и 37 см, а собствената маса е 2900 кг. Задвижването става от ново поколение 4-цилиндров двигател с директно впръскване на горивото, който има монтирана система Stop and Start.